При мен е Момчил Нечев, мъж, който много харесваше силиконовите гърди, но след като прочете книгата ми, си промени мнението. Кажи ми честно, ако една жена няма гърди, влизаш ли изобщо в стаята? Влизам смело. Влизам, защото времето, когато робувах на илюзии, истински се надявам да е свършило отдавна. Обичам, когато хората се забавляват с големи гърди, но когато си минал 2-годишната възраст и спрял да случиш, е желателно и други неща да откриваш. Сега влизам не заради гърдите, влизам заради себе си, заради живота. И една жена с усмивка, поглед или с присъствие може да бъде в пъти повече от илюзията, че ти подарява нещо, което не е нейно. Гърдите ли те привличаха или идеята, че силикона прави жената по-специална? Със съжаление установих, че силикона е част от една измама, която се продава много скъпо. Ако някога съм се чувствал истински значим и важен от това, че до мен има силиконови гърди, то сега мога само да се усмихвам. Или има до мен човек, или по-добре да няма нищо. А усещал ли си понякога в леглото, че гърдите не са естествени, а са силиконови? Как си се чувствал? Това е зловешен момент. Не един-два пъти ми се е случвало да хвана нещо и да си мисля, че е гърда отдолу или мърда, или шава, или тумор, че има. Зловешен момент. Значи не знам дали зависи от доктора или от силикона, но понякога съм чувствал истински странно. А как се почувства, когато за първи път чу, че имплантите разболяват? Разболяват тялото буквално. Отначало не вярвах. След това исках да не вярвам, а в един момент установих, че всъщност в основата на една модерна истерия е точно това. Когато прочитах твоята книга, моите подозрения придобиха конкретна форма и ако от един момент нататък спрях да уважавам хората с силиконови гърди като хора, които прокламират лъжа, то сега истински съжалявам, че те са докарали до там. Дали с наркотици, алкохол и цигари, силикона наравно с тях убива човека и го убива по един бавен начин, но в сметка на това отвратителен. А имаш ли чувството, че за някои хирурзи това е повече бизнес, отколкото медицина? Аз имам едно по-специфично мнение за докторите. То е лично мое, не ангажирам никой с него. Не само не информират какво правят, а напротив, с огромно желание осъкатяват жените, като им поставят нещо, което е бомба с закъсница да отваря бизнес за много други като тях в последствие. Прехвърлят си жертвите един на друг, прибират им парите за прегледи и лекарства, а проблема си остава. Докато не бъдат спрени, няма да спрат да продават себе си и илюзиите, които са в ръцете им. С една дума, може би си се чувствала измамен от цялата тази индустрия около силикона. Както грима, така и силиконови цици са начин да прикрие собствената си празнота. Нищо няма по-красиво от една жена, която тренира и обича себе си. То тогава се излъчва. С каквото и да се намаже, каквото и да си сложи, тя просто си става продукт, а не човек. А кое беше най-изненадващото нещо, което научи, когато прочете книгата ми? Колко са опасни всъщност. Аз мислих, че само психически разклащат човека, но всъщност се оказва, че чисто физически те водят след себе си проблем след проблем, проблем след проблем. Като погледна назад, разбирам много от моите познати, приятелки и други жени, с които са комуникирал, как всъщност са докарали до там. И може би затова и толкова се мълчи. Не трябва да съзнае един бизнес за милиарди, как усъкатява хората и ги превръща постепенно от хора в животни. Защото да мислиш за лекарства, да се напрягаш и да ходиш от доктор на доктор с надеждата, че някой може да спаси от теб самия, е голяма грешка. И като всяка грешка се плаща скъпо. Опиши идеалните гърди, без да използваш думата силикон. Както всички цветове са идеални, така и всички гърди са идеални. Когато човек вътре в себе си има любов и благодарност, той може да види красотата навсякъде. Силикона не прави едни гърди идеални, той ги прави просто пластмасови. Те ще имат хубава форма, те ще седят чудесно на снимка и те си имат своята цена. Цената е здраве и емоционално разклатена психика. Когато една жена се приема за робот с силикони и държи мъжете да си плащат за нейното присъствие, тя вече не е жена. Тя е същество без душа и постепенно това е поглъща, докато изчезне напълно. Няма идеални гърди, има идеални хора. И всеки един от нас може да бъде идеален, ако се признае за такъв. И сега, в края, много хора ще ме попитат, защо точно теб избрах да говориш по тази тема. Би ли обяснил? Бих обяснил. Причините са две. Страни от неогледния ми външен вид и преклонната възраст, в едно далечно минало,
натрупах огромен опит с илюзиите, силиконовите сици и цялата просотия от около тях. Включително галерия Уикенд в няколко стотин хиляди броя бяха ме отпечатвали пряко и косвено. Така че смея твърда, опита ми е голям, разочарованието ми не по-малко и ако от няколко години работя върху себе си да се превърна в нормален човек, разбрах, че това е най-трудният процес. Да спортуваш, да пиеш само вода и да се обичаш, да благодариш, да си щастлив за това, което си и да приемаш хората такива каквито са, не е лесно. Но това е единствено нещо, което се заслужава. Имал съм желание дори на себе си да сложа силикон и сега разбирам, че късмета ми е помогнал в този момент да го пропусна. Пожелавам на всички хора да се обичат такива каквито са, а ако не го правят, няма силикон, който да ги спаси. Да разбирам ли, че жените, които имат силикон, ги мразиш или са лоши? Може би начинът, по който крайно се изразяваме, създава това впечатление, не. Всеки има право на мнение. Всеки избира как да живее със себе си или да разрушава себе си. Те са хора, които така са избрали. Няма място за омраза. Ако човек не обича себе си, той търси начин да скрие собственото си лице. Това, което искам да кажа е, че фокусирайки се върху спорта, благодарността, върху това, което сме, ние успяваме да бъдем най-добрата своя версия. Няма грим, силикон или корекция, която да те направят отвътре да сияеш. Но могат да ти придобият вид, който да те продаде скъпо. Ако искаш да бъдеш стока, оправдаваш средствата, които използваш. Ако искаш да бъдеш човек, някои от тях са абсолютно излишни. Това искам да кажа. А като с последен въпрос, какво ще препоръчаш на жените, които имат силиконови импланти и на тези, които искат да си сложат такива? Много е важно, преди да се предприеме една толкова важна крачка, независимо дали ще слагаш или махаш импланти, човек да се информира качествено. Много хора вярват, че това, което е разрешено, не е опасно. Когато прочетох твоята книга, бях истински потресен всъщност колко е опасно нещо, което е разрешено и колко разрушителен може да бъде дългосрочен аспект един такъв акт. Това, което искам да кажа е, че трябва да човек да чете, трябва да се информира, трябва да е сигурен, че това, което ще направи, иска да бъде така. И като вземе решение, поема отговорност за това, което е взел. Една много полезна книга, която затвърди моите съмнения и сега от един краен фен на силиконовите гърди и културата на лъжата, сега съм неутрален. Приемам всяко едно чуждо решение, но няма да го направя мое, ако не отговаря на това, което съм аз. Значи аз нямам нищо против силикона. Искам само да отбележа този много фрапиращ факт. В момента, в който се включи популярно предаване и излезе ремонтираната жена с силикона с тази войстваща мъжественост, която държи да докаже, че тя заслужава внимание, пари, че всички са длъжни, в момента, в който започне да пее поредната поправена жена, тогава разбираш, че проблема не е в самия силикон. Проблема е, че самия акт на рязане, самия акт на заразяване с илюзията, самия акт на всичко това, което се отделя в организма като токсини, е един низ от реакции, които превръщат човешкия индивид в същество с болен мозък. Като прочетох книгата и видях за какви инфекции става въпрос, за какви промени в кръвната плазма, за какви промени в настроенията, абсолютно разбирам защо в едната крайност са усмихнати дубайски принцеси в Инстаграм, а на живо са напрегнати исторични същества от спорен происход. Един от най-сериозните бизнеси в света е продаването на лекарства за луди и слагането на силикони. Милиарди, които един друг се подхранват, за да може, докато една илюзия живее, глупаците да си въобразяват, че тя се заслужава. Всяка една илюзия е лъжа, всяка една лъжа се плаща грозно, колкото и да е красива.